Най-малко петима украински граждани са загинали след руските нападения в украински фронтови район Донецк. Други трима са били ранени. Нанесени са били щети на частни къщи и жилищна сграда. Руските военни атакуваха и с две управляеми бомби село Велика Новосилка, като те раниха мъж и съпругата му в къщата им. На свой ред президентът Володимир Зеленски, който участва в срещата на върха на Европейската политическа общност в Оксфордшир, обвини унгарският министър-председател Виктор Орбан, че е предал колегите си европейски лидери на Владимир Путин след неотдавнашната му мирна мисия в Москва. Зеленски използва речта си, за да призове европейските лидери да предоставят повече средства за противовъздушна отбрана и оръжия на Украина и да не поставят ограничения за използването им. Ако някой в Европа се опитва да решава въпроси зад гърба на други или дори за сметка на някой друг, ако някой иска да направи няколко пътувания до столицата на войната, за да говори и може би да обещае нещо против общите ни интереси или за сметка на Украина или други държави, тогава защо трябва да се съобразяваме с такъв човек? По-рано украински въздушни и морски безпилотни самолети нанесоха удари по руски военни цели на незаконно окупирания Кримски полуостров. При операцията на военноморските сили и службата за сигурност на Украина са нанесени щети на команден център и склад за боеприпаси, наред с други обекти на езерото Донозлав. Руските военни заявиха, че са свалили 33 украински въздушни дрона над Крим и 10 морски дрона, насочили се към полуострова. Стана ясно и че отломки от свален украински дрон са ранили двама души в руския град Курск. Същевременно Украина призна, че отбранителните й позиции около село Кринки на левия бряг на река Днепър в южната Херсонска област са били разрушени. Въпреки неуспеха, украинският военен говорител Дмитрий Лиховий заяви по държавната телевизия, че бойните действия в района продължават.